всичките тези неща, моят сън беше нарушен. Не помня последните 10 години да съм спала нормално. От най-малкото се събуждам, крещя на децата, когато лягам да спя. Аз на обяд не мога да спя. Никога в живота си не съм спала на обяд. Аз никога в живота си не съм имала почивен ден, нали, освен събота и неделя, за да легна да спа на обяд. Да имам ден, в който така. Ам, Когато съживях с новият ми мъж, всъщност и си казах аз това нещо, ам, осъзнах, останах 6 месеца без работа тогава, заради него. Шефа ни, всъщност ние работиме заедно, той собственика на фирмата, страшен, той е милиардер и страшно себеичен такъв човек, който ми беше нарочил, че трябваше да бъда негова. И всъщност аз трябваше да напусна ам, и остана 6 месеца без работа, защото мъжа ми каза, искам да напуснеш. Нали, ние вече знаехме, че се харесваме, но той заради него каза, искам да напуснеш, ако мислиш, че можем да бъдем заедно, защото аз няма да мога да издържа това нещо, което се случва между вас. И аз напуснах и 6 месеца останах без работа. Това беше ключовия момент, в който изпаднах пак в огромна депресия, че съм без работа. За първ път в живота си без работа. Как ще оцелям? Какво ще се случва? Как въобще ще храня децата, ще си плащам тока, колата, лизинга и всичко останало. Но тогава всъщност нещо в мен е изключително така просветна, в което аз реших че в момента това, което имам като тяло, моят дом и храм е всичкото, което имам, най-хубавото за този момент. И всеки Божи ден аз ще остарявам все повече, вероятно ще дебелея повече. Тогава така си казах. След това видях, след като разбрах, че реално аз съм отровила организма си, аз съм пила литри алкохоли, толкова много алкохол пиех, че от този стрес, само уискито вечер, реално баща ми ме научи на това уиски, защото имам сърдечни проблеми. И ми казва едно малко уиски и ще заспиш. Аз от малка, почти студена, т.е. като съм родила първото си дете на 21, започнах да пия всяка вечер уиски, вино, уиски, вино, уиски, вино, уиски, вино. И толкова много носех на алкохол, че аз не можех да се напивам. Толкова много съм отровила организма си, че нямате на представа. След това, което разбрах. Видях, че целият този дисбаланс, който аз съм влезнала, е единствено и само на хроничен стрес. Хроничният стрес от оцеляване, хроничният стрес от нон-стоп работа, хроничният стрес от 5 дни тренировки. Това е така стресира организма. Така вдига кортизола. Кортизола ми е бил 20 години в небето. 20 години. Тъй като е много дълго и много детайлно всичко това и мога да разказвам още много, искам да ви кажа, че заради това нещо аз започнах да се занимавам с longevity. След като излекувах себе си, след като видях, че когато премахнеш стреса от живота си, ти можеш да влезнеш в баланс. След като разбрах, че аз ако спя 8 часа няма да имам хормонален дисбаланс, няма да умирам за сладко. След като разбрах след 8 часов сън, аз реално ще имам спокойствието да свърша всичко останало. Няма да съм така уморена. Аз след тренировки лягах по 1 час на дивана и не можех да стана да се изкъпя. Аз спях 1 час след тренировки. Толкова изтощена, бях някакъв призрак. Умората не ми даваше толкова години, не мога да разбера какво се случва с мен. Толкова години, 3 години аз ходих по мъките и депресирах и изпадах в какво ли не и се молех вече нещо да се случи с мен. А всъщност разбрах, че единствено и само хроничният стрес не ни дава. Сигурна съм, че много момичета правят калориен дефицит. Това също създава стрес. След 40 калорийния дефицит не работи. Да, можем да сваляме килограми с калориен дефицит, но момичета, ние сваляме и тези мазнини, реално, които на нас са ни полезни за хормонален баланс. Знаете ли, че колкото повече влезнат хормоните в ритъм и хроничният стрес изчезне, ние толкова по-балансирано и леко се храним и леко се чувстваме. Така че това, което аз разбрах за себе си, съм сигурна и видях, че в longevity наистина това е. Нищо повече.
Няколко маркера са, не повече. Аз започнах с биологична възраст 53, в момента съм на 32, като правя протокол от 7-8 месеца. Да знаете, че с longevity може да подмладите организма си до наполовина. В момента може да... На мен това ме е целта, разбира се. Дори нямаше къде да ми слага, както аз на някой споделих, моята докторка, аз правя мигрена тук, защото мигрената ми беше едно нещо, което нямаше как да се отърва от него. А всъщност той е също воден от тези проблеми, които имах. И ми слагаше ботокс тук горе в челото, не знам дали знаете, и спира съкращането на мускула. Който има мигрена, веднага отиде и сложи ботокс горе. Много, много високо горе се слага тук. Спира мускула съкращението и нямаш мигрена. И аз така разбрах, че всичко ми се е променило в мен, защото минават 6 месеца, 7, 8 месеца, 9 месеца, аз нямам нужда, аз мигрената на мен не ми се появява. И си викам, какво става? Отивам при моята докторка и тя казва, на теб се е променила цялата тук структура, кожата ти, всичко ти се е променило. И аз си казвам, нали, за колагена, който всъщност съм ви дала кода, че от него работя също, но отделно и за това, първата ми всъщност, която ще бъде индивидуална клиентка по консултация longevity, това момиче направо, тя просто като ме видя и унемя. И аз видях, че не ме пуска се едно ботокс, така да го кажа. Не знам дали ми изчезнала мигрената, но и ботокса може би не ме е пуснал, защото съм започнала да подмладявам организма, като разбира се подмладяването ми стартира с изчистването на лошите клетки. Така, много дълго стана. Който се припознава в това, в моят път, да знаете, че мога да му дам цялата информация, която имам и всички начини и подходи, които знам, за които учим, които практикувам вече, не само със себе си. И който не е сигурен във всичко това, което слуша или се колебае, ви предлагам следното. Всичките момичета тук, които решат да ми пишат за консултация, искам да бъде на 50%, тъй като стартирам да бъде 100 лева едночасова консултация. Искам да стартира на 50 лева, не заради друго, защото този труд, който аз съм положила време и усилия, до безсънни нощи, всъщност, трябва да бъде заплатен. Така че след това, индивидуално с всеки, може да е на консултации, може да е на цял проект, може да е на всичко останало, но който ми пише, ще получи в тази консултация не само много информации какво е работещо за всеки индивидуално, защото всеки има индивидуално, има различен начин на живот, а всъщност това е най-важното, кой какъв начин на живот има и как може да адаптира този начин на живот с всичко останало, защото то не е смисъл да станем отшелници и да се изолираме от стреса. Не е това. В смисъл подхода е съвсем, то е сливане на теб с живота ти, с теб самата и с деня ти. Той не е нещо извънредно, което трябва да се прави. Напротив, просто основи, фундаментални структури на работа на биология на органите, които всъщност ни правят всичките тези проблеми. Всеки един от вас ще получи измерване на биологична възраст. След това първо е въпросник, за да се разбере кой какви нужди има, кой какъв начин на живот има, кой какви проблеми има, защото вече знам, че всички имате изследвания, знаете кой на кой какво му е. Кой как се бори, кой как се опитва и какво можем да изключим или да променим, или да включим. И след това имаме измерване на резултати и след това имаме, разбира се, при тези, които продължат, измерване отново на какво сме постигнали с биологичната възраст, който, разбира се, има нужда от биологична възраст. На мен това ме е целта в момента, защото съм минимизирала абсолютно, в момента нямам нито един проблем. Единствено феритина отново ми е паднал, но аз правих вливки на желязо и мисля, че той не ме е под границата, разбира се, но мисля, че скоро време ще трябва отново да започна да го приемам. Така че тръгнахме от това, че съм телк, от това, че бях развалена на 37, абсолютен парцал на 40 и да ви кажа, че в момента съм на 32.
А, м, който ми пише, абсолютно ще обясня отначало всичко какво може и как може да го имам. Така че ви очаквам, който реши, че може да така, му е интересно или иска да се спаси по някакъв начин, или да пробва поредното нещо, което мисли, че ще му помогне, да ми пише на лично на Вайбъра. Много се радвам, че ви имам. Много ви се възхищавам, като тренирате. Аз, когато преди години съм била на ваш шанс, казвам, гледайте, мацки, постоянството ви и упоритостта ви, и това, че се потите, и това, че не се предавате, и че искате, и че най-вероятно просто аз съм се препознала във вас. Надявам се, вие се препознаете в мен. Целувки и чакам ви!